Seat Mii е брат без знак на Skoda Citygo и Volkswagen Up. Единствено липсата на автопух подсказва, че задвижването става от електромотор с мощност 83 конски сили. Литево-йонните акумулаторни батерии с капацитет 36,8 кВт осигуряват автономия около 260 км. Малкият автомобил се ускорява от 0 до 50 км в час за 3,9 секунди. 80% от капацитета на батериите може да бъде възстановен за 4 часа от обикновената електрическа мрежа. В момента, в който започне сериалното производство на електричката, ще бъде спряно предлагането на бензиновата версия.